Днес сме 26 август 2025. Искам просто да се разходя в градината, да покажа на всички ентусиасти като мене, които... Това е зеления пътладжан. Вчера брахме. Вчера за пръв път поваля повече от 1 час. Обрах краставиците и там са. Доматки тия почти са обрани. Тук имаше и други неща около тях, чубрици, разни други неща обрано. Това аспержовия фасул, много съм доволна, от години го съдим. Страшно много, то не се вижда, защото са още тънички, обрали сме. Всеки ден се берат по-дебеличките като моливче и всеки ден има какво да се види, непрекъснато висят нови и нови и нови. Много сме доволни, страшно крехък, бързо увира и много раждащ. Тук е ниския зелен и от него сме доволни. Сакса. Купихме го от Лидъла. Доволни сме от резултата. Първо, защото е много крехък, няма лико. И второ, защото особено сега, когато започва хладното, дава страшно много зеленчук. Хубав е, вкусен, приятен. Тук са ми малко тиквички, една жълта, една зелена. Тая година с Божията милост страшни чушленца. Много люти чушленца. Имам няколко сорта. Слабо люти, силно люти, каен, дамско сърце, какви ли не. Доволни сме страшно много. Родиха. Ще направим пукани, това, онова, каквото можем. Ядем в момента. Това са ми новите моркови. 2 пъти съдих купени семена. Нищо. Едночко. Ей, тук излезе, то се вижда едно. Едно от целия ред. Другото е от моя семе от миналата година. Съжалявам, че не го насъдих от самото начало. Исках да изхъба. Бяха уж до 25-та срок. Исках да изхъба пакетчетата, да ги махна, да не стоят. И в крайна сметка само си загубих времето. До сега можеше да бера. Това е бамята. Всеки ден и тя се бере по-малко. Слагаме в хладилника в найлон, за да може след това, като се свари, да се слагаме я в гювече или в други неща. Красивите ми цветенца. Тук беседката с водата. Сега доматките. Не пръскаме с нищо, освен с мляко, суроватка, йод. Има жълти листа. Не мога да кажа, че няма жълти листа. Има повреда от тута. Определено има повреда от тута. Макар, че пръсках с разтвор с дафинов лист. Казаха, че гони и сложих и валидол. Миризми, които да гонят листоврътки и тем подобни животини. Но ефектът е почти 0. Няма значение. Има за тях, има и за нас. Доматки много. Брали сме вече. Сложихме около 30-40 буркана. Отделно на децата, отделно на приятели. Ядем. Някое килце продадахме. Тук са колоните и там вече са другите, които също доста добър резултат тая година. Ето това е брано. Доста едри имах тази година, особено жълтия. Много съм доволна от този сорт. Един местен човек ми даде и една друга. Това е около 800 грама. Тук са около килограм някои. Над кило са някои. Едро чери. Не знам колко е чери. То си е направо като домат идеал. Страшно много ражда. Аз му откъснах върха, то да може да озрее. Това е много нещо. Много доволно. Там също са другите доматки. Бързам, за да не стане дълъг клипа. Ето ги. Доматките. Имаха голям проблем в началото. Сега се уталожиха нещата, когато стана малко по-хладно. Ето какъв домат. Сигурно е кило и нещо. Огромни. Огромни. Този вчера даже беше паднал. Този е сорт ръгби.
Обаче май не е много ръгби, защото се е смесил явно. Тук имам бял домат. Доволни сме и от него, доста ражда. Смесил се е ръгбито с един сорт, който имам от Русия, казва се Казанова. Той е също такъв дълъг. Ето вижте белите колко големи са станали. Даже единия се е сцепил сега от дъжда. Трябва да го обера веднага. И животните ядат. Тук ми са други пътладжани. Основно зелени съдим. Много сме доволни. Ето вижте, не са много високи. Раждат обилно. Колкото береш, по-бързо стават. Много сме доволни. Зелен пътладжан. Сега се мъча да се сета на коя фирма. Опалзи. На фирма Опалзи не правя реклама, но съм много доволна. Дано да ви хареса и на вас, ако вземете.